Здравейте на всички, аз съм Максим Джой и днес ще играем в едно сървър, ще играем минигеймс. Ще играем парти, т.е. парти са най-различни игри. Те вече са започнали, както виждате. Тук с мен също така е и I'm the Killer. Тук на тази мини игра не трябва да стъпвате на pressure плейтите, защото те гърнат и ви пускат от начало. На някои игри направо умират и както виждате го пускате и тук. Сега това е сплив, тук с едни лопати трябва да се събарят. Е така, чупите снега и ви дава едни снежни топки. Аз съборих един вече. И още един. Така. Се надявам, че съборя още един. Да, още един съборих. Не съм много добър на сплив, обаче ми харесва доста игричката. Не знам, ще да ме съборя. Така. Този клип искаме да бъде сериозен, защото в доста клипове не сме сериозни. Даже аз имам само 8 клипа, мисля, дето снимам сам в Too Legit и клиповете ми са по 5 минути, защото в Rapson беше бъгнат и не можах да ги правя по повече. Не знам дали сте ми го гледали. Ой! Ай, си джъпим тук, ела да те съборя, бе. Чакай. Чакай, красавец. Оп. О, то пък свърши. Ей, тук съм много добър. Къде да коя игра? Джъмпа. Чакай, че тук някой затворил вратата, човек. Ой! Омага, паднах. О, пак паднах. О, гъбе. Сега, това е Smoke Monster. Тук има едно чудовище. Брат, получи съм една тактика във ъгълчето, не ме уби. Получи съм една тактика, дето стои във ъгълчето, не ме убила. И да, това нещо не трябва да владокосва. Ето, както виждате, тук има някакъв бък и аз стоя във ъгълчето и то не ме убива. Макар че всеки път като докосне ва убива. Просто димът не достига до краят на арената. И това TNT е май. Както знаете, като гръмите TNT излизат и такива неща. Аз умрях ли, бе? Омага, нещо се не сложи дърва в хлоба. Какви дърва? Дърва и листа. Да, бе, там нещо направих като саксийка, нещо такова. Като дръвченци, нещо малко. Ако не така, го махна. Така, защото може да е позаблява. Те пък някой като влезе няма да ни такова къщата я, ще я изгрив. Нещо ми се бъгна скина и преди бях с една крава, а сега пак съм крава, обаче ми се е променил и съм крава Супермен. Омага, паднах. Добре. Аз можех и да не го правя, сигурно мислите, че съм идиот, че нарочно съм се метнал. Обаче тук по някой път, когато... това. Понеже съм много бърз, аз мога така, дори да няма блокче да мина. Обаче само да е едно. Две не знам дали ще стане. Значи много рядко става. Шит. Убиха ме на 8 място. Не е много добре, но не е много зле. Да, аз тук може да се разглеждам арените. Тук трябва да ви пуска с едни енчантнати парички, които ви изстрелват много надалеч. И трябва да се бием. И като натиснете чрез натискането 2 пъти на Space, когато ви съборят, вие може да се върнете обратно на острова. Натискате 2 пъти Space, като ви съборят и политате и отивате на острова. Това е I'm the Killer, не знам дали го знаеш. Знаеш ли го? Ой, кое? Чакай, че двама додаха да ме бие, човек. Смяташ? Честно. Дъба. Ето го, точно това, което иска да е. Вау, човек. Ето това тук е моето място. Опа, дурчак. Аз не гледам, че са 2 пъти спи. Хакера ме уби, човек.
по някой път не се получава за това база, че... Да, тук може да се бием, защото понеже долу може да се бием. И тук може да се бием. Аз не мога да ударя някой. Някой мога... Ето аз го ударих сега. Сървъра пак повтаряме за англичани. Не знам дали се го казах. Ела тук бе. Този пак къде отива? Тук е. Ама бе. Ли го как бяга? Старджа ли? Как се пише? Старджа. Да. Как ме излага? What the fuck? Абе, на 6-то бях. Ама ги знаеш кой е тъпо. Това за вълната, дето се чупи под краката ти не беше поправено. И беше разрушено от последната игра. И аз бях долу и всичките другите бяха долу. И аз скочих, брат, на последната секунда скочих и умрях на 6-то място. Аз човек ще ходя там да пия пита, ама ще ме убият. Така, сега тук трябва да изчакаме 30 секунди до следващата игра, ще я кажа 30 минути. Да, ето тя вече започна. Някои доста хора ми крадат мястото. Аз това място го видях от Time the Killer. Кое? Абе там дето са крием, бе. Дето се криеш и аз го видях от тебе и там и аз почна да се крия. Дето се бием с пръчките. Да, разбрах се за кое. Да се бием. Ай кетч мания. Или кикбокс кочи. Ай, ще да бягаш. Я бягаш, ще да бягаш от арената. О мага! Така някакъв как се е наклонил и... О мага бе, това е брояцки. Един път така го изстреляха моят приятел с тая пръчка, че се каче там в уния дет наблюдавач. Го такова там. Сега това дето ви обясних, дето ви трябва да Ай! неща. Добра ли? Да, бе. Къде е? На какви ли сте? Не, бе. Аз съм в оня сървър, Minecraft. С дъма броите ли, бра? Или че пак май нямаш дъма брони? Нямам. Абе, аз се убих един с... Аз съм единствения в хома, дето има дъма брони. Той Роко Дуди ги загуби и ти не знам колко става, май умря с тях. Аз имам железни брони, ама ги пазя за да ходя по пещери или нещо друго. Не знам пипито, защото знам, че ще ме убият. Те са някакви железни, диамантини, обаче убиват ме. Аз съм много добър между другото на пипито. Едни хора от училище ми се фукаха, че са много добри, а пък аз ги убих сигурно 5 пъти. Значи аз съм с железни брони и изядах една такава златна, нечамната златна ябълка. И те са целите дъма. И аз слизам долу и почнах ги бия и двамата. Първо налагах един милен и остана много малко. Почна да бяга и лефна от сървъра. Почнах да бия после Тедо. Не знам дали ги познавате, но 100% не ги познавате. Почнах да ги бия и накрая Тедо и той почна да бяга, защото сигурно е останал на малко. И той лефна. Значи аз съм железен, разбирате ли, а пък те са диамантини. Днеска ли бе? Не знам кога беше. Днеска. Да, днеска беше. О, там става голямото бе, човек. Аз тук пак се крия във ъгълчето и пак се получава всичко, само да не умра пак. Тук се белят всички, човек. Може да има някакъв файран. Той скин има матив, между другото. Не използвам ли да билен тактиката? Дет лефташ от сървъра, ли? Да. Използвах я. Не, всички ти ме чакат, човек. Boom like a bird, so many like a bird, yeah, boom like a bird, so many like... Той е бягал от Smoke Monster, аз се крия тук във ъгълчето. Зад мен не мога видя дали има някой човек. Извинявайте, ако се ядосвате, че мами, ама... Опа! Мръдах назад без да изкъпи обряг, брат. Извинявайте, че ако се ядосвате, че читвам, това не е чит, просто е някакъв бък. И аз се възползвам от него. Човек тук знаеш какво я пелеста. За първи път такова беде.
Всички са Аз пък не отблъскани. съм издържал толкова много на тази игра. О, свърши. Ох. Добре. Jump. Да се надяваме, че... Опа, ауч. Какво стана? Ома гаве, много е бъгано. Той е джамп е много лесен, много го мина от първия път, ако искам, ама сега нищо. Сега е колко часа? 8:25 ми се наня. Те го минаха. Сега, това не знам дали го казах, тук вълната се чупи. Първа степен е бяло, втора степен е жълто, трета степен е оранжево и накрая става червено. Когато е червено, блокчето се чупи, сега сигурно ще видите. Ето е червено, както на светофарите. Жълто, зелено, червено мачи беше. Не, червено, жълто, зелено. Не спомням. А? Или не вътре. Тия ли го? Не си спомня какви бяха цветовете. Спомням си, че бяха жълто, зелено и червено, ама не знам как бяха подредени. Ох, чакайте, че нещо ми се бъгнеше. Човек има айранки. Да, 4 айранки го чака да излязат. Да излезе. Да го чакат. Той какъв е айран ли? Дъба. Дъба ли е, аз дъба. О, кой ма запали, бе? Как ще ме запалиш, бе? Както виждате, това стана червено и изкочих тъкмо на време, защото блокчето се щупи пред мен. Ей, аз! О, това са слука. Да, забим. Забим перфектно. Boom like a bird, so many like a bird, yeah. Boom like a bird, so many like a bird. Тук трябва да сте много внимателни, защото няма нищо за криене, нищо, а пак тук сте 1 милиард хора. На едно място. Зависи колко хора играят партито. Абе, какъв е този дед ми се кълчи тук, бе? Да скачам ли да се бия? Не, бе, аз не съм в него сега. Да, човек, те летят двамата и се правят много добре. Абе, тук някакви ми се кълчат много. Има дразнат. Аре, мри, бе! О, мря! Дали ще съм на първо място, нищо не се знае. To be continued. Убивателя. Не знам как по-обичам. Беше... О, на първо място, мадафака. Извинявам се за писанията. Добре, аз мисля това бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. човек двама летят както си искат. Аз бях кралата Супермен. И до следващия епизод на партия, ако има такъв, или може и на PvP в Minecraft. Добре, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Чао, чао.